Номер Шаро Димитров! Добре, че успяхте да отбиете секретния по-удостоверителен клапските, иначе никакво състезание нямаше да има. Честито, Шаро! Медал връчи Искрен Иванов. На втора позиция от Карлово с Mitsubishi Lancer Evo 10 Turbo с 83-ти състезателен номер Вентислав Станев! Честито на Венци! Резината се оплака, че само в този клас нямам Peugeot. Преструктурири се! И на първо място от София с Карлово и Evo Turbo с най-ново време 1 минута 12 секунди и 57 стотни. 117 състезателен номер Валентин Стоичков! Председателя на Дрифт България Искрен Иванов връчва медал. Човекът, който предостави на вашето внимание автомобила на Коли Макри, аплодисменти и за това, за тази негова постъпка. Получете време малко да позираме за снимки. Моля ви, че ще ни снимат за Фейсбук. Аплодисменти, дами и господа, победителите фестри, шампанско за тях връчват красивите момичета на Дрифт България. Спокойно, момчета, после ще има разрешена в близко место, коли може да вам се измиете. Забавляваме се на Матиум, нали това е Стив Челендж, да се забавляваме. Продължаваме с награждаването в крайно интересните класове. Почваме с клас М1.